аз съм Marart.bg и днес ще ви кажа, че още един пичага ще влиза в този акаунт и ще снима и той клипове. Той се казва Shooter PvP. Истинското му име е Марио. И да, той би трябвало след малко да дойде на линия. Да. Но го няма. И да знаете, че той ще качва клипове. Сега днес ще ви покажа един туториал как да си свалите и инсталирате Minecraft. Нека започваме. Първо влизате в браузъра, влизате в... Няма ли Замунда тук? В Замунда влизате. Така. Ако чуете някакво упрещение, това е, че говоря с Ник Пенов. С него ще играем CSGO, както знаете, си свалям CSGO, tego е. После отидете като игри. Много е бавен нет. Но аз ще си го оправя. После като сте отишли, естествено давате надолу. Тук пишете Minecraft. Така. Не, добре. След като сте го таковали, не сваляте първия, нито втория, нито третия, нито четвъртия, нито петия, нито шестия, нито седмия, а сваляте осмия. Ето Minecraft е на 8, цъкате два пъти. Първо ете тук и после ви отваря главното. Ако случайно не съм го направил нещо като рата, тук си пише за инсталация и готово. И го пускате се сваля и сте готови. Сега като ви се свали, чайте, че аз тук си свалям неща. Като сте си го свалили, отивате там, къде сте го свалили. Къде беше? Къде си ги свалях? Така сте ли? Да, ето го, цъкате два пъти. Ще спра клипа на пауза, докато зареди, защото нещо така ми бъгва. След като ви се отвори, трябва да цъкнете изпълни. На Windows 10 че е така. Ако е на Windows 7 ще ви излезе едно по-малко прозорче и цъкате изпълни пак. След това чакате. Ще спра клипа на пауза, да не чакате изобщо. След това, като ви се е таковало, като ви се е свалило, цъкате Next, защото няма къде да дойде. Има, това не го пипате тук. Ако искате да си направите икона на десктопа, аз не искам. И знаете ли какво ви става единствено? Само ето. Чакайте. Ето това. Ето това. Малко неграмотно го направихме, но нищо. И да, цъкате инстал и сте готови. Чакате. Аре бе. Аре бе, по-бързо. Мисля, че ще снимам вече с по-добра програмка. Тук това е дали веднага като цъкате Finish да ви отвори Minecraft. Аз не искам. Дам. А това... Тук цъкате, ако искате да ви отвори главния сайт, ама аз нещо. Да, но аз съм го свалил, така че го трия. И за това като ви... къде съм свалил? Чакайте, тук ще ви... Вижте какво ви излиза. Вижте. Чакайте, ето това. Ето това. Знаете ли какво значи това? Че нямате Java на компютър. Нямате Java. Ето това означава, че нямате Java. Трябва задължително да я имате.
Затова цъкате OK и добрите Java такива програмисти веднага ви пуска в техния главен сайт, който можете лесно и бързо да си свалите Java. Но аз май я бях свалил. Не знам, пак ще ви покажа всеки случай, защото не знам къде съм отворил. Java-та не е само за тази игра, а за много други игри. Цъкате Free Java Download. Чакате. Пак цъкате, ако искате. Просто на мене ми е много бавен нета. Ingredient Start Free Download. Това не знам какво е. Всеки път ми излиза. Тук, ако сте на този браузър, цъкате изпълни и готово. И аз само цъкна пред наистината. Те го е. Добре. Ще го изчакам. Така, чакаме. Ще се върна като стане готово. След като се е свалил тук сами си го правите, цъкате веднъж. Или пакето тук долу от известията, цъкате. И не знам какво става. Що не се отваря. Отвори. Нещо заби всичко. Буквално. Ето го. Спокойно. Не се притесняйте, хора. Цъкате изпълни. Няма да усемем като това, където ви го казах за Майнкрафта. По-малко поленце просто. Чакате. Аре бе. Ето я. Тук. Това вече не ни трябва. Цъкаме Install. Да. И ще ви го сложи там при системните файлове, защото това е нещо като драйвер и системен файл, нещо такова. И ви дава възможност да играете игри. Всякакви. Зависи. Да ви тръгнат в компютъра, важно. И това като ви се свали, ще се върнем. И върнах се, хора, след като се свърши това, само трябва да цъкнете Next и ви се сваля още едно и сте готови. После ви отваря един сайт, който можете да го затворите. Надявам се да ви хареса клипа, харесайте, абонирайте се. Ще има още много клипове и няма да се отказваме, заедно с моя помощник. И чао!